Три неща, които не трябва да се правят при проектиране на кухня. Номер 1. Дайте 110% от себе си да сложите пералнята някъде, но не и в кухнята, колкото и да е малко жилището. Изглежда ужасно. Номер 2. Не допускайте проектанта ви да помести мивката в ъгъла на ъглова кухня или в П-образна кухня, защото е супер неудобно, а и не остава логично място, къде да настаните миялната. И 3. Кухненски гръб с принт стъкло. Това има ли смисъл изобщо да го обяснявам? Добре, принт стъклото беше модерно за 5 минути преди може би 15 години. Не го ползвайте, много поевтинява вида на кухнята. Ако искате нещо по-бюджетно, сложете термоплот с термогръб или, разбира се, ако имате бюджета, направете си камък или в най-лоши случаи плочки за гръб. Но никакви принт стъкла с листо от палма или залез или лунен пейзаж. Интересно ми е, има ли нещо във вашата кухня, което по-късно осъзнахте, че е грешка?